Играчите на ЦСКА получиха заплатите си днес. По-рано през седмицата се появи информация, че четирима футболисти подготвят бягство заради неполучени възнаграждения. Ръководството на червените този път спази обещанията си и ден преди мача с Локомотив София раздаде заплати. Не така стои въпросът със служители в администрацията на клуба и треньорите в школата, които чакат вече трети месец своите възнаграждения. Бразилският халф Еденилсон Бергонси остана извън групата на ЦСКА за домакинството на Локомотив София. На негово място в разширения състав на червените попадна Апостол Попов. Защитникът лекуваше контузия и пропусна гостуването на армейците във Варна. Участието на национала в срещата с железничарите не е сигурно, тъй като Попов не е напълно възстановен. Много е вероятно отдясно на защитата на червените отново да играе Венцислав Василев. Ето и съставът на армейците за двубоя с Локомотив София. Якоб Дивиш, Стоян Колев, Александър Тунчев, Стивън Сънди, Тони Силва, Борис Галчев, Немене Милисавлевич, Орлиен Жоаким, Валентин Илиев, Серджио Буш, Апостол Попов, Луис Карлов Суарес, Венцислав Василев, Маркиниус, Кристиан Супосепа, Денис Причиненко, Марин Оршулич, Жуан Фелипе, Антон Караченаков и Тончи Кукуч. Извън групата са трайно контузените Иван Маркович и Иван Стоянов. Старши треньорът на Локомотив София Димитър Васев няма кадрови проблеми преди гостуването на българска армия. Главен съдия на матча ЦСКА Локомотив София е Цветан Кръстев. Всички отзиви след матча гледайте на живо по канал 3 след 21 часа.